Благодаря за въпроса. Ние като консултант, които постоянно наблюдаваме растежа на пазара и се ползваме от растежа на пазара, наистина смятаме, че колаборацията между нашите правителства ще бъде много ползотворна, но като погледнем как действат нашите правителства, мисля, че това сътрудничество наистина за сега не е възможно, защото говорим за чуждестранни инвестиции, инвестиции от Азия. Очакванията за двете страни са да привличат инвестициите както в България, така и в Румъния. Виждам ситуации, при които властите се притесняват от инвестиции, които се случват отвъд Дунава, и те могат да откраднат работна сила от държавата. Очакванията от наша страна са пристанище Констанца да бъде входна точка за стоки от Азия към Европейския съюз. Както Румъния, така и България могат да действат като вход за азиатските стоки, но за съжаление Европейския съюз подкрепя такива проекти, но някои държави ще бъдат засегнати от подобно положение, ако пристанища в България и Румъния започнат да получават стоки от Азия, които да бъдат разпределени в Европейския съюз. Пристанищата в Франкфурт, Хамбург, Ротердам ще страдат от това. Много интересна концепция представяте всъщност. Мисля, че има регионална посока в Западна Румъния. Няколко области се обединиха и направиха съвместен комитет, с който участват заедно за международни проекти, и така имат по-голяма видимост. Наистина това може да бъде постигнато, но когато има конкуренция за проекти, всяка държава приема другите за конкуренти. Но така или иначе това, което предлагате, ще бъде ползотворно за двете държави, тъй като София всъщност е доста далече от Букурещ и тези два града имат ресурсите. Това включва университети, квалифицирана работна ръка, която може да привлича, да предлага добавена стойност, тъй като географски двете столици са доста отдалечени. Все пак държавите могат да се движат в една посока, да си сътрудничат за инвестиции и в рамките на Европейския съюз, но това всъщност е моето лично мнение. Приемете го като лично.